Никак не е случайно, че най-скъпото нещо, което ние си купуваме, е всъщност дома ни. Това не е защото той е скъп, а това защото това е най-важното нещо, което ние имаме в живота си. Дома е еманацията на живота на всеки един индивид и на неговото семейство, разбира се. Това, което съм опитал да кажа с този първи слайд, е, че не само дома е еманация на всеки един човек, на неговите мисли, на неговите чувства, на неговите желания, най-вече на нуждата за сигурност. Но не само. Града, според мен, е същото нещо, само че на групата хора, които обитават града. И един град, както един дом, замислете се, като отидете при някого и после си мислите за как сте били от тях, всъщност колко добре представя къщата на някого от него самия. Същото нещо важи и за града. Изключително добре може човек да си представи хората, които живеят в един град, с една обиколка от един-два дни. Примерно София, бидейки мръсна, говори нещо за нас всички тук седящи. От двете страни са две статуи, една стара и една нова, които изразяват нещо друго за нас. Нещо, което аз лично никак не харесвам, гледайки хората в залата, предполагам, че много от вас също не харесват. Това е старата статуя, разпадаща се, другата е нова, направена от един известен български скулптор, по поръчка на един известен софийски кмет. Ужасяваща е. В средата е една от много интересните модерни сгради. Това е музея на модерно изкуство или център за съвременно изкуство в град на Питър Кук беше. Да. Тя също изглежда като че ли не е на място, но ако я видите наживо, все едно е в града. И очевидно австрийците от град, не знам дали знаете, че всъщност град е много повече славянски или словенски град, отколкото австрийски. Оттам идва и името. Нарочно го сложих тук, защото това показва какво ние бихме могли също да правим, ако имаме малко повече сила, поне хората в тая зала. Ето какво всъщност можем да правим. Това е от, аз го наричам Шишман Дейс. Мисля, че беше всъщност, как беше любо, София диша, да. Това беше миналото лято, за първи път. Страхотно беше. Предполагам, че много от вас са били там. Наистина беше много хубаво, което показва, че имаме много, много истински и сериозен потенциал. Неизползван. Със София е един изоставен град от практически 40-50 години. Движеше се в грешна посока. Ето кои са трите приоритета в дома. В дома всеки един човек, който ползва един дом, желателно да има собствено пространство и то да бъде да съответства на него самия. Или освен ако разбирате, не живее сам вътре, тогава целият дом съответства на него. Много е важно да може с лекота да общува с останалите. Т.е. хубаво е да няма заключени врати. Да не се получават задръствания в града. Но това зависи от начина, по който си конструирал взаимоотношенията вътре. И най-важното, това, което и Петър каза в началото, трябва да е интегриран с природата. И тук също, значи не само ние като общност имаме голям потенциал, София като град има уникален потенциал от гледна точка на интеграцията с природата. Той е тук от 3000, може би над 3000 години, не случайно, точно защото природно е много подходящо мястото. И сега средствата. Значи, ако приемем, че трите бяха цели, сега ще ви покажа какви за мен биха били средствата, по какъв начин могат да бъдат постигнати, да постигнат тези цели и да бъде променен града за добро. Вляво, органиграмата на Столичната община, администрацията. Вдясно е начинът, по който аз си представям, че трябва да бъде организирана една подобна структура. Това са... не знам дали... Малко претенциозно може би звучи, но сигурно някой от вас знае понятието фрактали. Това са едни математически структури, които се могат да бъдат възпроизведени. Всяка една съдържа в себе си всички останали, обратното. Целта на
разликата, която се опитвам да изразя тук, първо много важно нещо от Апостол. Всяко живо нещо има една много съществена характеристика. Сещате ли се какво различава живота от неживота? Възпроизводството, друго не, друг опит? Море? Информация, трети опит? Смъртта. Смъртта различава живата материя от неживата материя. Тоест, срока. Това нещо, което беше от 9 до 10 часа. Това, че го знаем, значи, че сме живи. В момента, в който не умираме, не сме живи. Или поне не в смисъла, в който аз разбирам човека. Играта на една от големите вреди и причината, преди която разрушаваме природата, вреди ми на себе си, всъщност тази игра на Бог. И тя се видя, между другото, и в презентацията на Апостол. Представата, че можем да създадеме някакво вечно съществуване. В момента, в който го създадеме, по дефиниция не сме живи. Същото нещо предлагам и тук. Всяка една организация трябва да бъде създадена с ясен срок. Всяко едно от тези малки структурки, значи тази е централната, просто по традиция. Не е непременно да бъде кметът в центъра, но поне за сега така функционира обществото, много е иерархизирано. Но трябва да има ясен срок. Създава се определена структурка за някакъв важен въпрос за общността и се казва, този въпрос трябва да бъде решен за 5 години, за 2 години. Между другото, така функционира добрата демокрация, нали? Има мандати. Защо администрацията да не функционира така в Ленинград? Трябва да се реши почистването на града, значи има човек, който отговаря за това, определен кръг от хора, които му помагат и той има срок за това. И си взаимодейства с всички останали проблеми в града, защото те нарастват. Ние усложняваме непрекъснато средата, в която се намираме. Това е критика срещу представата ни също за всевластие. Значи, създаването на социалните мрежи, създаването на интернет ни създава едно фалшиво усещане за власт, за контрол. А всъщност това, което ни интересува, поне бидейки живи същества и хора, е второто. И въпросът е как да избегнем потъването в първото. Без да загубим позите, разбира се. Предишната серия подобно упражнение, това е Манчестър преди 150 години. Това какво е? Кремиковци. Защо ни трябваха 20 години, за да закрием тази аберация? Защо трябваше всички ние да платим над 2 милиарда, за да продължим да съществуват това ужасяващо нещо? Роберто Касап, който е сегашният кмет на Сао Пауло, който е пък най-големият град в Латинска Америка и центъра на рекламната индустрия в Латинска Америка, забрани всички реклами в града. И имаше абсолютна подкрепа. Не само при избраха ли. За какъв дявол строиме непрекъснато тези вавилонови кули? Това е последната тази в Дубай. Сега има планове за още по-висока, над 800 метра. Who cares? Кому е нужно това? За какъв дявол ще се нужни? Защо го правим това? Това е в Аризона. Това е американската мечта. Едно място, в което няма вода. В Феникс практически няма вода. И вероятно и в тази зала има хора, които биха предпочели да живеят там, отколкото в София. А е по-добре да направим усилие, да превърнем София в наш мечта, по някакъв начин. А тук, да кажем, се интересувам от властта като упражнение и съм написал как би трябвало да се упражнява властта. Но това не е за всеки, това е скучно. Властта е нещо, тя е синоним на насилие. Няма нужда всички да се занимават с него. Той би трябвало да бъде минимизирана властта, доколкото може. Защото в момента, в който има власт, има и злоупотреба с нея. И тук вече разчитам на Любо. Моля? Да. Това са снимки от София. Неща, които не бих позволил. Ако бих бил кмет.
Това е чудовищно. Не знам кой от вас го вижда често. Това наистина е чудовищно. Това е един тупус в центъра на Мода. Това е точно до в центъра, до градинката на този конгресния център, който продължаваме да наричаме НДК, защото той не е нито дворец, нито културен. В момента се строи това. Защо това? Защо на това място? Това знаете ли кое е? Ужасяващо е. А това? До летището. Благодаря ви много.